много, когато искаш да се излагаш. Его те тримата олигофрени, които се излагат, махат. Ето най-голямата олигофренка, които се излагат, махат, и да не могат другите коли. Те не и махат и да бебиткат. Ето олигофрен. И сървейте на крана ви от каса метна. Това е шорт. Като минат. Айде, следващия шорт ще го направим. Чао. Ето, когато много обичате да се излагате. Ей, чакай, Вики. Кой е спонсора на това видео? Бисер! Вики, кой е спонсора на това видео? При Бисер. Какво не това? Яка храничка, после ти добре на коремчето. Така ли? Къде мога да го намеря това нещо? Добре, малко ще отидем там. Види, има кучета. Ето Совка, намираме сръпата. Иля. Добре, много съм смотан и не знам. Това принцип се е зад, дали се вижда отзад. И Да. мене. А, и аз съм тука. Верно, няма да забравим. Къде беше всеки път? Тука съм. Дали? Тука съм, да. Добре, сега тук. Добре, сега ми покажи къде. Сега ще виж тук заницата на Бисер. Сега е тук за вие. Добре. Налаво. Давайте ми гачи. Сега на тази пътека ли? Какво? А не бе, Аха, ясно. ето. Това ли е Бисер? Дай да го видим. Виж, даже там има и пекарна за закуски. Еба. Еба, верно. Завтра ще си купим. Ти какво ще взимаш това? Или още не знаеш, защото парите. Не знам, може да не ти делам нищо. Какво ще взимаш тук? Едно хихо. Чакай, че гледам фит. Сега си... това е минуто. Има и отзад, Слави. Не знам. Който е ходил при Бисер. Това се предястия. Така? Идвате на Бисер и тук поете. Славия!